и измамниците винаги са от Северна България. Хора, професионалисти в извършването на това нещо. Просто са психолози. Ние други ще седим. Няма от джоба, ви ти имаш, пари ще ги взема. Гладен съм. Чувстват душата на човека от първата среща. Това е вид занаят. Се обаждат на телефонната слушалка, след него като говори с мен, се обаждат жена и плаче. Други хора въртат. Не и само аз. Цяла гора, цяло Левски, цяло която въртят. Ти си човека, де плаче. Кое? От телефона, да. Хващат ги и след това ги пускат и се смеят. Вика ви българите, като сте глупави, работете. Няма какво да правят, няма работа. Какво могат да правят? По цял ден да се въртят телефони, това е. Честна дума, слагам се въже, ако има тук на тая къща измамник. Честна дума. Честна дума, за отивам да се убия. Всеки със станата си. Съжалявам един културен човек, интелигента да го избавят. Не мога да се помиря. Те не са актьори, не са психолози. Не изглеждат привлекателно, не знаят нищо за вас и не бихте ги избрали за свои приятели. Но успяват да ви накарат да повярвате, че са директори на заводи, адвокати, следователи, лекари. И по-важното, убеждават ви, че са вашите най-близки роднини и са изпаднали в беда. По информация на МВР, поне 500 души у нас изкарват прехраната си с телефонни измами. Рожба на измамите е град Ветово-Русенско. Те имат родствена връзка в Горна Оряховица, основно кварталите Калтиня, Цигарата, а така също и в град Левски, Павликени, селата около тях, село Камен. Измамниците от този вид измами, телефонните измамници, това са роми, така наречените бургурджии, които се занимават само с този вид престъпна дейност. В началото на 90-те схемите са маскирани като сделки. Предлагат се машинни елементи, най-често лагери, които могат да бъдат купени евтино и уж продадени много скъпо. Набелязват се бизнесмени с мобифони и пари. Казва им се, че са свестни хора, които заслужават да участват в този бизнес. Им се разиграва сценка с директор на завод или склад, посредник и мним евентуален купувач. На телефона от името на всички герои може да отговаря и само един човек. Всяка една схема следва обществено-политическото развитие на страната. Ако се замислите, в първите години, когато всеки иска да забогатее и говори за бизнес, използват желанието на човека за бързо забогатяване, залагайки на очността на човека, измамници не са сбъркали. Става въпрос за суми от порядъка на 20-30 хиляди лева, марки и долари на няколко човека, на около 5-6 човека, които са участвали в схемата. И така до момента, в който те преминават след това и през стоманени въжета, редните зарязани, после за машини и части за авиационната промишленост. През годините стигнаха до така познатите ни схеми с ПТП, болести, ортопедия, освобождаване на митнически колети и така нататък. Специално в Плевенския регион имаше случай на човек в рамките на един месец, който се раздели с сума между 30 и 40 хиляди долара за закупуването на едни игли, използвани в нефтената продукция. Имаме и случаи, даже когато потърпеш в рамките на една година, два до три пъти са падали в схемите на измамниците. И то успешно, създаване на парите. Защото сме имали случаи, когато хората се залагат апартаменти само и само за да платят. Горна Оряховица, един от българските градове, прочут споминъка телефонна измама. И с тези улици живеят онези мъже и жени, които успяват да ни накарат да им дадем спестяванията си. Еми, че ни сме работили, бе? Какво? Ние едно време сме, комунистско време сме работили, какво? Столови, вили, синджири, знаеш какви бяхме ни? Това са работило тук сехови. Лагери. Лагери, не. Машинни елементи. Не. Няма. Не, ако е такава работа, ще бъдем по затворите, бе. Никола Николов е известен на органите на реда поне от 19 години, но факт не е в затвора. В масивите на службите е отбелязано, че още от зората на демокрацията Колю се представя за длъжностно лице, директор на завод, посредник на сделка и така поне до 2006 година, когато районният съд в Гоце Делчев го осъжда на 3 месеца затвор условно. Обвинението е, че пак се е представил за държавен служител, какъвто очевидно не е. Аз съм давал фактури, съм вадил, фирми сме правили, такива работи. По 100-200 тона желязо съм карал аз.
Метасна Прусия, метасна тук, метасна Плевен. Да ти обяснявам си, я нямам нищо с тебе. Кой ще се занимава с така с глупова работа на 1000-2000? Или да направиш нещо голямо удар, или да, защото и 1000 някой ще ги правиш, или две. Значи нали? Ти си човека на големия удар. Примерно да кажа, ако да се излъжа, да се излъжа за 100-200 хиляди. Нали тъй? Най-често използваха директора на масобойната в Попово, тъй като всички знаят, че и то се представят от неговото име. Знаят, че такъв директор има и такова предприятие има и той е голямо, с бизнес развит, с производство и квълват. Сега, да докажат какви измами имаме ние. Да докаже някой, че имаме измами за 100-200 хиляди. Да, айде! Да, документа. Нека да ги каже. Къде са тези измами? Ама, ти извадя документи за 500-600 хиляди. Обаче, ще те водя по приятелите. Да, по приятелите ще водя да видиш как сме работили, какви стоки. Аз съм водил директори за тая работа. Да видя, да кажа, да обясня, че аз съм бил с тях търговец. Най-често това бяха лагери за комбайни, които са произвеждани през 60-70 години и не са приложими и са купени на килограм за жълти стотинки. Този, който е купил лагерите, търговеца, тръгва да ги реализира. Звъни по телефона, вече телефонът е изключен, не го чака никой на уреченото място и той разбира в крайна сметка, че е измамен. 90-та, от 95-та до 2000-та, до 2002-та сме били търговци. Сега няма пари, няма хляб. Честна дума, слагам се въже, ако има тук на тая къща измамник. Честна дума. Честна дума, за... отивам да се убия. Сега вари да снимаш други. И добре казвам, ми говори ми. По селата вари, виж как ни ходи по кабани. Измамниците винаги са от Северна България. След 2000-та година със сигурност си работят за тях си. Нямат ясно изградени групи и структури, както се намерят днеска, както тръгне деня, където им вържи и така. Задължително телефона е стационарен и през деня най-често ще вдигне възрастен човек. Съобщава му се, бабо, направих катастрофа, започва един рев. Бабата сама наименува внучката си, примерно, Ели, ти ли си? Добре дошло е за измамника и подяма разговор от името на Елито. Рев, сълзи, плач, пари за прокурор, пари за полицията, пари за докторите, за гаранция. Общо взето, нали знаете, че нашата така изначална балканска психика е, че ако дадеш някой лев на правилното място, ще си оправиш проблемите и оттам идват всичките тези неща. Българина много обича децата си и внуците си. Той е готов да даде живота си за тях. Даже и да извърши престъпление. Село Мердани е близо до Горна Оряховица. Роска Кацова живее в тази къща заедно с възрастната си майка. През месец май тази година Роска получава късно обаждане по телефона. Ало, къде трябва да донесем? Ами две гредели ме не поискаха. Дъщеря ми била в болница, какво се била кръка на 4 места. Даже искаха 2500, обаче нямах толкова и казах им, че нямам нищо 500 лева ще се отнася. А вие защо не се обадихте на дъщеря ви, за да разберете дали е с чупен крак? Те ми дадоха телефона да говорим с нея и тя плачеше. Обаче той била сигурно изценировка. Някой плаче и се представя от името на близък, болен, катастрофирал или сега последното, най-новото, пострадал с чупен крак на няколко места, което трябва коване с платинен или пирон от злато, струваш много пари. Така ви завих, обаче тръбичката беше, дядо мраз имаш на нея. Много добре си спомням. Той се подаде ръката, аз съм казал се на доктор Генчев. Подава се ръката и майка им ги дава. И заминаха като кала. Момчетата или момичетата, които взимат парите от жертвите, обикновено са случайно наети. Ми една такава подобна група може да изкара 30-40 хиляди лева на месец. Една малка част отчисляват за така наречения куриер или муле. Те се свързват с него чрез обява за работа, убеждават го, че са строителни предприемачи, лекари и така нататък. Искат от него извършването на куриерски услуги, за които той ще бъде възнаграден с суми от 200-300 лева на един курс. Те отиват до жертвата, прибират парите, след това биват насочвани до определена обикновено крайпътна табела, където ги оставят, взимат една малка част за себе си и ангажимент им приключва. Има групи, които работят в тъмната част на денонощието, дори през нощта. Попадат на
по-възрастни граждани, на пенсионери. Има много случаи, при които получават тежки заболявания на тези лица, опити за самоубийство и така нататък, след като разберат какво се случва. Така се случва през 2009 година, когато възрастна жена от русенското село Мартен е подведена и дава спестяванията на сина си в британска валута. Схемата беше, че сина се е разболял в болницата и е необходима операция. Трябва да се заплати съответна сума в размер на 20 000 паунда. И след около месец работа стигнахме и до самите извършители. Преди обаче задържането на измамниците се получи фатален край за потърпевщата, която се самоубива в дома си. Според съда този мъж, Иван Атанасов Димитров, е човека заблудил жената от село Мартен. Присъдата не е влязла в сила и за сега Иван е на свобода. На негово име се водят десетина измами само за последните 3-4 години. Той плаче по телефона. Той се представя от името на сина, на внучката, на дъщерята. Умее да плаче. Ти си човека, дед плаче. Кой? По телефона, да. Аз съм говорил там. Други хора въртат. Не и само аз. Цяла гора, цяло Левски, цяло която въртят. Освен че е спец по телефонния плач, Иван е разследван и за използване на неистински документи. Независимо от сериозното досие, Димитров е осъден само веднъж. Не отдавна и то за случая с фатален край от село Мартен. Ами да, дали се обади за свински грип, трябват пари, толкова с пари. Тя каза, жената имам толкова с пари, това е. Ама ти се обади, че плачеш се на сина и... Да, сина и, да, на сина се направи. Той зъна, вика, ти ли си? И аз съм, да, какво ти лошо, ми такова свински грип имам, трябват ми пари. Разбираш, ама добре. Ама ти си го казвал по друг начин, ти не си го казвал така. Трябва ти, майко, пари, колко пари там... Ама плачеше ли, плачеше ли? Кой? Ти. Не, плачех ти като притеснен, нали, плаче. Ти даваш си сметка, че ти си убил тази жена. Не съм я убил аз. Как ще върна да я убия аз? Ти си измамил, взел си парите и аз тя не се... Аз съм ги зор... не съм ги взимал тези пари назорън от нея. Тя си ги дава на друг човек. На мене не ги дава тези пари. Ти си човека, на когото тя е повярвала. И заради тебе е дала тия пари, и заради тебе се е самоубила. Не се убила за мен. Аз не съм я накарал Зорна да се уби. Или Зорна да я накарам да даде пари. Нищо не съм накарал. Само си плакал. Плачик, тя отива си дава парите на друг човек. Това момиче, което не го познавам аз. Колко години си се занимавал с измам? Колко? Не съм се занимавал с измам. Колко там? Не помня. Засичаме Иван в полицията в Горна Оряховица, където е викнат като заподозрян за измамата в село Мердани. За справка влязох от дома, който съм си купил две карти да се обадя по чужбина на жена. 18 стотинки, която излиза една карта по серия, че измами на някаква жена от Мердан. От вчера. От вчера, да. С червена кола някой ги взима в парите и вика, че аз съм въртял на тая карта. Оказва се, че Иван наистина има общо с измамата на жените от Мердани. Парите вече са им върнати, казват от полицията в града. Освен Иван, обаче само в Горна Оряховица още 200 души работят като телефонисти. Повечето са сменили подхода. Не въртят от къщи, а на открито. Близо до реки и язовири. Така ако полицията ги засече, имат алиби. На риболов са с въдици. В един от последните случаи телефона за измами е открит заровен в буркан близо до реката. Най-актуалните схеми обаче са от чужбина и са маскирани като търговия с тесли. Сега ли? Сега отиваме по Гърция да продаваме. Какво? Стоки. Каквото намерим? Ходим по Гърция. И какво правите там? Продаваме машинки. Ага. Зарязани на дърва. Моя мъж продава. Какво? Стоки. Къде? Гърция. С машинки ходя в Гърция, в Румъния. Темата Румъния и Гърция за нашите бургурджи е камуфлажна дейност. Гледайте утре, във втора част на професия АО. Кой стои зад бизнеса с теслите? Коя е столицата на телефонните измами? И защо богати турски гастарбайтери изпращат десетки хиляди евро в разградските села? Разследване на BTV репортерите.